Shout out Atam for this one, BDG Productions, yeah. Bebe Jantra! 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 Jantra!
На момчета иска да пожелая този ден с една прекрасна победа и пожелавам до година влизане в А група. Честито! Още веднъж вашите бурни аплодисменти за Пупа и легендите на габровския футбол. Благодарим ви, момчета, благодарим на госпожа Таня Христова. Нека тези думи на Пупа оттекнат. Нека до година да бъдем в А. Дами и господа, искам всички да подготвите телефоните си и когато ви дам знак да светнем фенерчетата, подгответе ги и чакайте сигнал. Мартин Ганчев! 6 Петър Казаков! И номер 71 Тони Иванов! Резерви са създатели за състава на Габровци! Юнаци! Габровци! Юнаци! Габровци! Юнаци! Иван Василев! Габровци! Юнаци! 79 Мартина! Яндра! През изминалата седмица напуснаха две големи легенди на българския футбол. На 82 годишна възраст почина Добромир Жечев, а на 77 годишна възраст си отида Иван Зафиров. Добромир Жечев и Иван Зафиров остават съзнанието и сърцата ни като символ на доблест, джентълменство, непременим дух, мъжество и футболна класа. Поклон пред светлата им памет. Моля на крака и с минута мълчание да почетем паметта на двете големи български футболни легенди. Габрово! И времето минава! И Рачо пакове! Обичаме те, Янтра, с цялото сърце! Бум! Але, але, але! Хайде! Все пак Руймар достига до топката и я връща в наказателното поле. За момента се справи отбраната в зелено. Сега претенции за нарушение. Няма осъдено такова. И виждаме контратака от страна на
домакините. Георги Бабалиев показва страхотен спринт. Бабалиев наказателно поле удар на Георги Бабалиев. 1-0 в полза на Янтра. След тази перфектно изградена контратака. Резултатът е открит. Гол майстор номер 7 Георги Бабалиев! Янтра Габрово, Локомотив Горна Оряховица 1-0! Ние Янтра сме! Само Янтра ни обичаме! Але, але! Але, але! Ние Янтра сме! На Балкана сме! На Българите! 15-та минута 1-0 за Янтра. Георги Бабалиев открива. Сега запали късима. И сега си горят. Не нося вината. Моля привържениците да запазят добрия тон и да не хвърлят предмети. Моля ви, не хвърляйте предмети. Нека да запазим добрия тон. Моля, запазете добрия тон, не хвърляйте предмети по гостуващата агитка и обратно. Моля ви, не хвърляйте предмети. Отиваме при тях, хайде! Хайде, тръгвай! Бабалиев към Денислав Ангелов. Тази атака изглежда обещаващо. Центрирането на Бабалиев обаче не бе такова. Мартин Райнов сега. Все още Мартин Райнов. Хитро към Тони Иванов. Денислав Ангелов наказателно поле удар 2-0 за Янтра Габрово. 34-та минута. За втори път ковачите нанасят удар в двубоя. И карат всички тези хора, дошли на стадион Христо Ботев, да забравят студа, да забравят дъжда. Пета минута 2-0 за Янтра. Втори гол за Янтра, автор на попадението Денислав Ангелов! Янтра Габрово, Локомотив Горна Оряховица 2-0. Янтра! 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 Сега Аврамов ще пробва своя късмет. Центриране на Аврамов, разбъркване, удари, гол! Няма засада. Локомотив Горна Оряховица се връща в двубоя. Ако не се лъжа, Георги Колев е човекът, който прати топката в мрежата на Янтра. Ето. Разпечатаха го, Василе. Резултатът е намален. Автор на попадението номер 17 Георги Колев. Янтра Габрово, Локомотив Горна Оряховица 2-1. 6 мача нямахме.
И аз ми тази зелената да я пробваме да я запалим, че нещо не ще. Много ме дразни. Бах, какво става, бе? Накрая ще гръмне. Бах ти, тя не ще не. Бах ти, тя ще не. Ами нямаме димки, само факли. Аврамов за топката. Удар с глава на играч на Локомотив Горна Оряховица. Резултатът е изравнен 2-2. Михаил Минков бележи. Ето как. Локомотив се върна в двубоя, след като губеше с 0-2. В 78-та минута вече резултатът е 2-2. Резултатът е изравнен. Автор на попадението номер 5 Михаил Минков. Янтра, Локомотив Горна Оряховица 2-2. Але, але! Ние Янтра сме, на Балкана сме, господарите! Але, але! Але, але! Ние Янтра сме, на Балкана сме, господарите! Але, але! На Балкана сме! Янтра! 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 Чай да ми натяхнете. Дай, бойте се. Ей сега. Ей сега, чакай. Зелено-бели, с шалче в ръка, на пъпоели из цялата страна, под знамената на този тим любим, за тебе Янтра, да си не победим. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.